Шуменски ученици събраха заедно народните представители от областта. Деветокласниците от средно училище Панайот Волов посетиха Народното събрание, за да се запознаят с работата на депутатите. Те бяха посрещнати лично от шуменските народни представители от всички парламентарни групи. Разясниха им как протича един законодателен процес, как от законопроект един проект става в крайна сметка закон, каква работа се извършва в комисиите. И подчертаха, че въпреки, че са от различни политически сили, самия знак, че застават заедно пред шуменските младежи е така демонстрация на разбирането им, че трябва да работят заедно за общи каузи, които са за доброто на Шумен и района. Деветокласниците, които се обучават в специализирана паралелка Национална сигурност и защита на информацията, се срещнаха и с председателя на Комисията по вътрешна сигурност и обществен ред Цветан Цветанов. Който пък така по-любопитство какво учат и дори каза, че е готов при следващото посещение в Шумен, той пък да дойде на гости на учениците и да дебатират по разни проблеми, свързани с националната сигурност. Посещението в Народното събрание е по покана на депутата Димитър Александров.